Здравейте на всички, може би вече се досещате от заглавието за какво ще говоря в това кратко клипче, а именно, че от около 2 месеца вече стримвам в Twitch, но не бях качвал официално видео за това кога стримвам, какво ще стримвам и как ще протичат нещата по време на стримовете. Затова сега искам да ви обясня. Програмата е следната, виждате я ето тук, сряда, петък, неделя от 20:00. За жалост обаче на мен сега ми се налага да започна по-рано, докато гледате това видео, аз вече ще съм започнал и ако желаете можете да дойдете, линк към него ще може да откриете долу в описанието. Днес ще цъкаме Fortnite, но по принцип това, което ще правя в Twitch е да играя игри, които няма да виждате на клипове, освен GTA. GTA е задължителен на клипове също. Там ще играя на Fortnite, GTA, League of Legends с събовете. Играх последният път. Също така ще довърша поредицата на Spider-Man, на Assassin's Creed Odyssey и някои такива игри, които вече не намирате в канала ми, ще ги довършвам тук. Като Spider-Man-а сме го почти минали и ако някой се чуди защо няма, то защото го играя на живо и може да го гледате само тук. Също така, заедно с Twitch-а имам и Discord сервер, където си комуникирам с хората от стрима или дори някои вече, които знаят от YouTube, тъй като бях направил пост и във Facebook страницата бях направил пост. И като цяло с доста хора от вас, вече си поддържам връзка почти всеки ден. Та обобщих ви абсолютно всичко в буквално една минута. И естествено, ако желаете, може веднага да дойдете, както казах, линк долу в описанието и бай-бай!